Здравейте, здравейте, колеги и приятели. Радваме се да бъдем тук в един от най-модерните и най-красивите, може би най-модерни и най-красивия град на България, градове на България. Град, който е известен с своите пристрастия към синьото, към център дясното. Града, който е, може би, с най-високо образованите хора и град, в който ние, не без основание, очакваме да имаме най-сериозната електорална подкрепа, поради която и част от обиколките ни минават от тук и все по-често ще се задържаме и ще минаваме през вашия град, защото Пловдив и Пловдив област са изключително важни като подкрепа за реформаторския блок. Ще дам думата на колегите, които да кажат и своите експозета, след което ще дам думата за въпроси. Благодаря. Аз ще започна с няколко думи, които са от актуалната национална политика. Вярвам, че Меглена ще продължи с важните европейски въпроси, естествено с начина, по който те се отразяват на българските граждани. И ще се постарая да отговоря на изключителната наглост, проявена от лидера на управляващата партия, господин Станишев, след семинара в Боровец. Това управление обеща 200 000 работни места. Тази партия обеща 200 000 работни места. След 9 месеца във властта те обещават в бъдеще време 13 000 работни места. Не отчитат какво са направили досега и няма как да отчитат, защото те знаят, както и ние знаем, както всеки българин знае, че работните места в България са по-малко, а не са повече. Да се обещават 13 000 работни места след 9 месеца на власт, която се отчита като успешно управление до момента, е наистина безподобна наглост, особено от една партия, която претендира, че е лява. Не се очудвам, че европейската кампания за БСП се превръща в трудоустрояване на Сергей Станишев извън България. Съвсем очевидно е, че след тези успехи в най-важната за БСП и най-важната за всеки българин сфера за етостта, безспорно най-важна и за реформаторския блок, неговото място е извън България. Може би това е и целта на партията, но това е просто унизително за всеки български политик и за всеки български гражданин. А изключително опасна е посоката, в която те тръгват да компенсират този свой провал, с обещания за отваряне на вече фалирали предприятия, чрез покриване от нашия джоб на дълговете на техните частни собственици. Започнаха с обещания за Химко, чухме дори обещания за Кремиковци. Искам да подчертая, че ако има причина Химко да фалира, това е изключително високата цена на природния газ, която българската индустрия плаща. Така че зависимостта от един единствен източник на газ, за която всички наши партии говорят от много години, се измерва в работата, доходите и сметките на всеки български гражданин. Това не е абстрактна и не е международна тема. С всяка своя политика, включително с посланията си от последния си пленум, БСП затвърждава тази зависимост и се превръща в нейн агент. Така че ако има отговорен за това Химко да не работи, отговорният е БСП. Начинът на България да има нова индустрия не е да се плащат дълговете на фалирали собственици, а е да се осигурят добри условия за работа и цени на природния газ, такива каквито плаща примерно бизнеса в Германия. Те са наполовина по-ниски от българските. По-ниски цени могат да се постигнат чрез това, което Германия предлага, обща политика по тези въпроси, а не чрез това да се правим на посредници между Европа и Русия. Ние сме в Европа, ние не сме посредници. Най-важното обаче е друго. Нови работни места, нови инвестиции, включително от български граждани, които не смеят да инвестират средствата си, от дребните български производители и търговци, които затварят, се създават в среда на доверие между отделните граждани, между гражданите и институциите. Това доверие, винаги ниско в България, кризисно ниско от десетилетия, се срина при управлението на днешното правителство. Това правителство е неспособно да създаде среда,
в която българите да поемат риск, в която българите да поемат инициатива, в която чужденци да рискуват и да вложат свои пари в България. Най-бързия път към нови работни места, най-бързия път към по-различни доходи за българите е оставката на това правителство. А тя ще дойде на 25 май. Те имаха възможност до преди няколко дена да я дадат сами, да поискат вот на доверие заедно с европейските избори, да проверят дали наистина са толкова успешни в очите на българските граждани, колкото твърдат в собствените си очи. Не го направиха, а така че на изборите на 25 май, освен че Станишев ще си търси работа извън България, вярвам и господин Орешарски ще трябва скоро след това да си търси друга работа. Предлагам наистина да минем към въпроси, защото вие ще питате това, което е най-важно за вашите издания, това, което е най-важно за града, за областта. Но преди това, може би, три изречения за мен, кое е най-важното от политическия живот днес. Има много проблеми. И Радан назова някой от тях. Но тези много проблеми трябва да бъдат решавани. Кое е решението, което предлага Реформаторския блок? Във вътрешен план, решението, което ние предлагаме, се нарича обединение. Факт, че ние обединяваме усилията си на централно, на местно ниво. Факт, че ние създадохме нещо, което, надявам се, от тук нататък много хора ще започнат да го копират, но няма да ревнуваме. Напротив, нека тези добри практики се разпрострат навсякъде, е, че ние оставяме структурата на Реформаторския блок отворена във всеки един смисъл. И за укрепване на формации партийни, които са близки до нас, и отворена през гражданските съвети, за да няма българин, който гледа отстрани и казва: това не ми харесва, аз знам как да го направя, но на кой да кажа. Адресът на това имам идея и мога да я осъществя е Реформаторския блок. За мен това е най-важното. Доверието, за което говори Радан, е действително носеща конструкция на всяка политика. Без доверие помежду ни, ние не бихме могли да стигнем до тук, докъдето стигнахме сега, и да се чувстваме стабилни на този път, на тази платформа, която имаме заедно. Но доверието трябва да бъде и между политиците, и всички останали, които гласуваме. Ето това искаме да кажем от Реформаторския блок. Ние искаме да си вярваме. Ние вярваме на нашите съграждани и затова имаме очи да кажем: вярвайте ни и на нас. Защото да се манипулират избори, да се купуват избори, да се затварят устата на медиите, на политиците, ако щете, през липсата на достъп до медиите, това означава, че не вярваш на народа си. Стъпка по стъпка ние ще пристигнем там, за където сме се запътили. Този път ще бъде извървян. Въпросът е Реформаторския блок да го извърви по-бързо, да го извърви по-уверено, с помощта на колкото се може повече хора, които ще подкрепят Реформаторския блок на европейските избори. Нека да не остане никакво съмнение. Европейските избори са нашия пръв пробен камък. Много е важно, ако искаме да има такава политическа сила, която да чува хората и после да бъде гласа на хората, на тези европейски избори ние да се представим най-добре. С помощта толкова добре, колкото, разбира се, ни стигнат силите. Прекрасно знаем колко е трудна политическата обстановка, но знаем, че доверието може да преобърне, буквално да преобърне живота на една нация и да го преобърне към добро. След последните избори аз имам две неща, които искам да споделя с вас. Че всички говорят за нормалност, тема, която беше много близка до изказани в последните избори парламентарни, и че всички говорят за реформи. От тук и от там ще чуваме реформи. Какво значи реформата? Промяна за добро. Но е важно кой говори. Не всеки има право да каже тази дума, защото
може само да я изхъби. Това е нашия ангажимент. Човешки, европейски, но най-вече и преди всичко български. Отправната точка, с която ние започваме кампанията за европейските избори е: това, което е добро за България, трябва да бъде добро и за Европа. Можем да го обясним, можем да го постигнем, можем да направим така, че всички да го живеем. Ако искате въпроси към колегите също, и разбира се, ние сме на линия с Радан също да говорите. Искам специално да благодаря на това, че нашите структури са тук от всяка една от партиите, че работят заедно, че се харесват, че живеят заедно един политически живот, и се надявам това все повече да се задълбочава. Много ви благодаря на всички, че сте тук. Как смятате да предоговаря България цената на газа, за да бъде съответно икономиката конкурентоспособна, при условие, че предстоят санкции срещу Русия, а днес президента Путин каза, че ще разглежда тези санкции като агресия към руската страна? Добре. Има един добър принцип, и този принцип е, че когато договорът е сключен, договорът е сключен. Затова нека първата крачка, която ще направим, да бъде да сравним цените. Да видим на каква цена българската страна е договаряла, тогавашното българско правителство е договаряло, и да може цялото общество да знае, когато ги сравни, както Радан каза, с Германия, къде стоим. Стъпка 1. Стъпка 2. Ние трябва да търсим алтернативни пътища. Набуко е абсолютен български приоритет. Смятам, че нашата мисия в Европейския съюз и в парламента, защото говорим за европейски парламентарни избори, е Набуко да го има. Беше огромна политическа грешка, за която ще платим скъпо, че Набуко беше убит като проект. И трябва да си говорим истината в очите. Още нещо, за което ние имаме готовност, да говорим за българската енергийна ефективност. Но не за тази енергийна ефективност, която, как да кажа, включва санирането на панелките. Това, разбира се, е важна тема, но ние говорим за това, което Радан започна толкова сполучливо преди малко. Каква икономика правим? Какво означава реиндустриализация? Реиндустриализация на какво? На Химко, което е със скъпия газ, или реиндустриализация през нещо, което е важно за България, което може да заключи веригата, например, преработвателната промишленост. И то преработвателна промишленост в хранителната индустрия. Санкции вече има, те не са все още икономически, те са по-скоро политически санкции. Знаете, че е отнето правото да пътуват на определена група виновни за катастрофата в Украина. Това все още не са икономически санкции, но ние не правим добра услуга нито на Европа, нито ако щете на Русия, ако ние нямаме много силен сигнал, че няма да допуснем анексиране на територии. Какво следва след Крим? Ако сега няма силен сигнал от страна на Европа, на Щатите, на Япония, на Канада, кое е следващото? Източна Украина? Парцелирането на държавата? За това е силният сигнал за санкции, за да не се стига до задълбочаване на кризата. И аз смятам, че в този смисъл на Русия трябва да се гледа като на един много сериозен партньор, който трябва да чуе много сериозна истина. Естествено, че никой не иска да се задълбочава напрежението, никой не иска ескалация на това напрежение, но не си правим услуга, ако замитаме истината под килима и ако не виждаме реално какви са опасностите. Аз смятам, че в момента, в който немският канцлер, който винаги е бил с много умерена позиция по отношение на Русия, каза, че господин Путин живее в друго измерение, това трябваше да накара
господин Путин да бъде далеч по-разумен и да се вслуша в гласа на демократичната общност. И преди да приключа, искам да кажа, че много пъти е ставало дума на кои технологии човек може да разчита. Може да разчита на технологии на демократични страни. Ако страните не са демократични, се случва това, което се случва. А ако Русия откаже да приеме отработеното ядрено гориво, какво прави България? Къде го депонираме? Пловдивското поле? Добруджа? До София? Къде? Това е последицата от руски реактори. И на този въпрос също трябва ясно да си поставим диагнозата. Други въпроси. Как ще коментирате случващото се в енергетиката и конкретно говоренето последно около ЕРП-тата и скрайните изявления на министър Стоянов? Аз предполагам, че и Корман и Меглена имат какво да добавят по тези въпроси, но ние сме изправени пред фалит на Националната електрическа компания. Това е отговор. Това се опитват да прикрият управляващите. Фалит, който причиниха, който беше предвиден от десетки експерти и говорители, броени седмици след като дойдоха на власт и започнаха да прилагат така наречените мерки за намаляване цената на ток. И експертите, и извън парламентарната опозиция, включително много активно в наше лице, дадоха отговор какво ще се случи. Цената на тока няма да стане по-ниска, но Националната електрическа компания ще затъне към фалит. В момента сме изправени точно пред този процес и се търсят виновници, за да се прикрие истината. Още от заема за Белене до сега Националната електрическа компания върви към фалит. Тя още тогава не е имала отговор този 1 милиард откъде ще бъде покрит. Действията на сегашното правителство всъщност почти умишлено водят в тази посока. Корман. Само две думи. Вижте, както знаете, когато говорим за реиндустриализация, за индустрия, Германия, въпреки че в момента е така най-сериозната икономика в Европейския съюз, първите сигнали за деиндустриализация в Германия дойдоха във връзка с това, че електроенергията започна да поскъпва и суровините, и примерно и цените на енергоносителите. Ако сравним ситуацията в България, знаем, че ние тук имаме едни от най-скъпите цени на енергийни носители за индустрията. Наместа на държавата в енергийния сектор доведе до това да се прави социална политика, нарушавайки пазарните механизми и задържайки ниски цени за потреблението за населението. Но това е за сметка на индустрията. Тоест, индустрията не може да открие повече работни места, не може да дава по-големи заплати, а се опитваме да създаваме и да поддържаме енергийно бедни, енергийно бедно население с социални помощи. Тоест, когато говорим за реиндустриализация, трябва да се подходи първо от там. Цените на енергийните ресурси и суровини, които ползва нашата индустрия. Разбира се, сектори с висока принадена стойност, които особено и експортно ориентирани. При нас в структурата на експорта са предимно суровини и полупродукти, които са с ниска принадена стойност. Това е което реформаторския блок смята за реално и не намеса на държавата в енергийния сектор. Защото това е сектора, който е най-много източван, най-много корупция, най-много държавна намеса, най-малко пазар и конкуренция. Утре да кива ще гледа развалянето на договорите с СРБ. Ето това са вече запушения сектор от намеси, от чадъри, от източвания в различните му сектори и направления. И в момента се случва това, че никой чуждестранен инвеститор не би дошъл да инвестира в български енергиен сектор, а който е важен сектор. От друга страна, ние изнасяме евтин ток. Знаете, ние изнасяме тока от централите, които произвеждат евтино,
вместо той да отива за, да кажем, за българската индустрия по-ефти. Други въпроси? Разбира се. Казвате, че разчитате на половинка за една от най-сериозните електорални подкрепи. Как смятате да спечелите доверието на половинчани? Защото всички обещават реални действия. Пловдив е символен град за партиите от дясното и центъра в България, защото всички сме получавали много високи резултати в Пловдив и всички в голяма степен сме губили основателно, искам да подчертая, заслужено и основателно доверието на пловдивчани. Пловдивчани са много взискателни граждани, това ги прави много взискателни избиратели. Няма партия сред нашите, включително и СДС, и НДСВ във времето, когато бяха големи единни формации, която да не е получавала рекордни резултати в Пловдив, а след това да не е стигала до незавидното положение, до което стигнахме на изборите 2013 година. А причините са две. Едната, далеч най-важната, е, че тук разделението често пъти стигаше до уникални мащаби. Това е най-големия проблем на нашите партии по принцип, на демократичното и реформаторско пространство в България по принцип. Но тук вече разделените партии не се колебаеха да създават и вътрешни лагери, за да е сигурно, че вървят към загуба на доверието. Така че тук знака на обединението е особено силен. Ние обединяваме формации и политици, които сами по себе са печелили избори в Пловдив. И по тази причина имаме огромен потенциал. А днес ще представим и гражданския съвет, за да покажем всъщност много сериозния пробив сред гражданите в Пловдив, които не са наши партийни членове. Излизането от рамките на партийните организации. Така че след обединението, след консолидацията вътре в отделните партии, обединението помежду ни, ние вървим към едно обединение с пловдивското гражданство. Аз искам да подчертая и специално да благодаря за присъствието на господин Гиньо Матев в залата. Даже мисля, че ако може някъде да седнете до нас, да, знак за един изключително влиятелен пловдивски общественик и политик, който не е бил част от нашите партии. Това не е вече процеса на обединение, това е процеса на обогатяване и надграждане на реформаторския блок, който ще доведе до това той да получи наистина, вярвам, изненадващо висок резултат точно в Пловдив. Много се надявам такива процеси да протекат и в другите големи градове, но в това отношение Пловдив е пръв, което може само да ни радва. И другите за блок граждански съвет? Това ще представим до вечера. Имаме традиция този тип новина да я пазим за момента на представянето. Навсякъде, където сме представили граждански съвети, сме постъпвали така. Но ако се свършите с нашите пиари, съм сигурна, че ще можете в малко преди това да имате информация готова за вас. Аз ще разрешите ли един въпрос от мен? Абсолютно. Значи в момента чух изявлението, с което съм на 100% съгласен и заради това се ли тук, защото моята визия за нещата е такава, която е вашата. Изявлението беше, че трябва да се направи всичко възможно, да се използва в момента с мек натиск, да се постигне членството на България в Шенген. Точно така. Окей. Обаче, той може би въпросът не е толкова към вас, колкото към генерал Атанасов. Прибалтийските бивши съветски републики, Литва, Латва, Естония, направиха всичко необходимо и направиха заявка в НАТО за допълнителни гаранции. Не трябва ли България да направи същото? С това правителство нищо няма да направи. Ама нас не обвиняват, че сме троянски кони едва ли не на Русия. Те още нови троянски кончета се раждат, както виждате, някои от тях от Пловдив са пръкнали. Които обичат Съветски съюз. Като дойдем на вас тогава, ние смятаме, че Слънцето за България трябва да изгрява от Запад. Извинявайте за тази. Нека само да ви кажа, господин Матев, че имаме много силен аргумент за това, защо Шенген е важен за нас. Всички помним какво стана, когато бивша Югославия започна да се разпада и имаше война на нашата граница. Това беше отворена врата за всякакъв, да, ембаргото, много още примери
отворена врата за криминализация на практика на, на страните наоколо. Това носи войната. Това носи войната. Така че за нас Шенген е не просто искаме да пътуваме и да минаваме по-бързо през пропускателните пунктове. Шенген означава, че престъпността ще бъде преследвана по-цялостно, навсякъде и да, с необходимата ни външна помощ. И другия много важен въпрос е свързан с Набуко. Южен поток на практика се яви контрапроекта и аз по чисто политически причини смятам, че България трябваше да бъде много ясно против контрапроекта на, на Набуко. Така че без този въпрос, кое е в интерес на България и да знаем, че винаги първия интерес е да защитим сигурността на страната си, много съм съгласна с вас тук, е най-важния. Аз имам и други въпроси. А ние, като говорим за НАТО, ние изпълняваме ли си бюджета към НАТО? Защото военният бюджет е свързан с това, което ние по договор сме длъжни да влагаме в нашите, в нашите сили тук, на място. И аз си спомням много добре по време на президентската кампания, където тази част, отбраната, беше една от основните тежести на президентската кампания. Нещата никак не бяха добре. И няма никакви данни, че в следващите години след президентската кампания те са се променили. Напротив, ние системно нямаме части, системно нямаме летателни часове, за да може да са подготвени. Нямаме нишата, в която България участва най-добре в мисиите на НАТО. Но самата Европа трябва да направи повече за собствената си сигурност. Тоест за сили, които са готови в граждански конфликт да защитят веднага и на място Европа, това според мен е също тема много важна за България. Живеем наистина в по-неспокойната част на Европа. В по-неспокойната. И тук ще направя една... Ще прехвърля една крачка. Защо страните толкова държат на разширяването? Защо една Германия държи на разширяването? Ами, ясно е, че тя плаща сметката. Но Германия няма никаква външна граница. Тя е в центъра на Европа. И за това се струваше всички усилия, които направи, за да може Полша да е вътре, за да може Чехия да е вътре и така нататък. Тъй, че България има интерес да се заобиколи от страни, които поне преговарят. Това вече е сигурно за страната ни. И аз искам да кажа, че факта, че украинците извоюваха обратно възможността за преговори и за членство в Европейския съюз, е нещо, което трябва да помним. Европа отново си е проект за мир, всъщност. Само, че този път за граждански мир вътре в страната. Всяка страна има нужда от граждански мир. В България другото име на гражданския мир, това е доверие. Без доверие ние не можем да се успокоим. Не можем да се успокоим, не можем да седнем и да говорим на една маса. Кое е най-важно за България? Коя е националната идея? Когато имаме национална идея, ние ще имаме и начин, по който ще я постигнем. А при тази липса на доверие, при това непрекъснато ерозиране на доверието, не може хората да имат, да виждат как се създава една генно модифицирана партия. Аз смятам, че с това реформаторския блок е силен. Може да не сме първа политическа сила, втора, трета, но сме 100% истински. И това истинското трябва да хване корен и да върви нагоре. Това ми дава чувство за смисъл. И сега искам да ви кажа за така наречената индустриализация, за да не си мислите, че Европа не мисли за това. Преди няколко дни излезна европейски план за и работна група за напредничава индустриализация и чиста продукция. България не се вписва в този план. Този план говори за чисти индустрии. Ние нямаме какво да предложим като чисти индустрии. Това има Европа предвид под индустриализация. А не да се опитваме да
възродим старите руски фабрики. Това не е европейската индустриализация. И не е в наш интерес. Не обиждам чувствата на никой, но на първо място все пак е интереса на нашата страна. Като председател на щаба ще ви кажа, че официално и окончателно ще обявим нашата евролиста на 22 март в събота в 11 часа в София. Тогава ще видите и нашите кандидати, и нашата листа от 17 човека, най-достойните според нас, които ще заемат местата в Европейския парламент. Какъв резултат бихте чели за успех? Тази игра с броя, аз не я подкрепям, да знаете. Не се прави така. Знам, че това нахъсва хората, но нека да направим всичко възможно, за да ни повярват хората. Нека да удържим обещанието си. Нека на следващите избори още повече да порасне амбицията ни. Стъпка по стъпка. Истински. Ще ни е трудно сега, защото, пак ще кажа, това не е обединение, което е комерциално. Никой не ни е поръчал да се обединим. Ние сами взехме това решение. И то за това ще издържи. Това е успехът зад кадър. И ние вече вървим по него. А иначе, Мечо Пух е казал, колкото повече, толкова повече. А при евентуален успех? Не се тръгва така на битка. Ние знаем, че много неща са поставени на карта. Не е въпроса за неуспех на една или друга партия. Става въпрос за успех на обединение. А ако се сложи диагноза, българите не могат да се обединяват. Пак. И то тези българи, които, знаете, както и да го погледне човек и отпред-назад и отзад-напред да чете нашите думи, в едно нещо винаги сме били обединени. И това е европейския път на България. И че за нас политическа иновация влиза през Европа. Това би било голяма загуба. И би било голяма загуба за България. С тази мисия сме тръгнали. Обединението, това, което е добре за България, трябва да бъде разбрано и да е добре и за Европейския съюз, и че самочувствието от това, че можем, ще расте и през следващите избори. Искаме нормалност, наистина. Смятам, че Реформаторския блок ще мери нормалността на българското политическо пространство. Не ми е приятно, че партиите толкова се сринаха в доверието си. Не ми е приятно. Смятам, че е лична обида начина, по който разговарят една голяма част от политиците. Така просто повече не може. Не може с този език, не може с тази липса на дълбочина и с тази липса на смисъл. Това трябва да го обърнем. И аз много се радвам, че голяма част от моите колеги са това, което аз с симпатия наричам млади политици. И ги виждам как могат. Виждам, че Радан успя да направи нещо изключително. Той успя да проведе преговори. И беше много добър. Аз знам, че такъв човек може да преговаря и в Европейския съюз. И между нас, между останалите партии, това, което направи Божидар вътре в партията, за да могат да се изчистят много недоразумения, да го кажем, да се укрепи партията. И това, което Корман направи. И това, което Николай Ненчев направи в Земеделския съюз. Всички тези успехи се надявам да върнат уважението към политическото и към партийното.
И пак ще кажа, за мен е Реформаторския блок и младите политици в Реформаторския блок изключително много израснаха. Уверявам ви, мога да ги сравнявам с европейските политици. Става. Става. Могат. Ако няма други въпроси, каним ви в 18 часа на представянето на Гражданския съвет.